Аз съм изцяло за естествената красота. Харесвам си носа, харесвам си малките цици и всичко. Нямаш пари за операция, нали? Нямам. Ивани, днеска е 8 март. Знам, не се притеснявай. Ти какво ще ми подариш за 8 март? Нищо, ще те опъна и това е. Ми ако не ти дам? Ми като си проста, стой си пис подаръка. Иване! Тая мърлячка, бе. Абе, направо като мине покрай мене, започвам да усещам една енергия, започва да ми се сере. Много добре знам колко съм умна и красива. Аз имам висше образование и идвам от среда само с умни и интелигентни хора. Вещица. Абе, ще запа в най-скоро време. Абе, ще запа. Абе, махай се от тука, ма. Аз не търся вашата компания. Ама защо търсиш нашата компания? Ама защо търсиш нашата компания? Ние се страхуваме от теб. Ти ме прокле. Мен за това ме заболя главата. Съобразявай се с нас. Съобразявай се с мен. Не, ти се съобразявай с мен. Аз да се съобразявам с...